Здравейте и добре дошли в канала. В днешното видео ще поговорим за метаболизма. Много често чуваме фразите имам бавен метаболизъм или пък имам бърз метаболизъм, особено когато става въпрос за нашето тегло. Днес ще разгледаме какво всъщност е метаболизма, какво значи бърз и бавен метаболизъм, както и как можем да повлияем на метаболитната скорост. Метаболизмът обхваща всички химични процеси, които непрекъснато протичат в тялото ни, за да поддържат живота и нормалното му функциониране. Тези процеси включват разграждането на хранителните вещества от храната и изграждането и възстановяването на тъканите. Енергията, която е необходима за тези процеси, се набави от храната, която консумираме. Метаболизма има два основни процеса. Първият от тях е катаболизъм. Той представлява разграждане на хранителни компоненти като въглехидрати, протеини и мазнини от храната до техните основни форми, които тялото може лесно да използва за енергия. Вторият основен процес е анаболизмът. Той използва тези прости молекули за изграждане и възстановяване на клетки и тъкани, както и на мускули и кости. Какво представлява базовият метаболизъм? То е количеството енергия, което тялото изразходва в покой, за да поддържа основните си жизнени функции. Тези функции включват дишане, кръвообращение, поддържане на телесна температура, работа на различните органи като мозък, сърце, бъбреци и черен дроб, както и клетъчната регенерация. Базовият метаболизъм представлява около 60 до 75% от общия енергиен разход на човек в рамките на един ден. Кои са факторите, които влияят върху базовият метаболизъм? Възрастта. С възрастта базовият метаболизъм намалява поради загубата на мускулна маса. Пол. Мъжете обикновено имат по-висок базов метаболизъм от жените, защото имат по-голям процент мускулна тъкан. Телесна композиция. Хората с повече мускулна маса имат по-висок базов метаболизъм, защото мускулите изразходват повече енергия дори и в покой. Тегло и ръст. По-големите тела, по-тежки или пък по-високи, имат нужда от повече енергия за поддържане на основните си функции. Генетика. Наследствеността може да влияе на скоростта на метаболизма. Хормони. Хормоналният баланс, особено хормоните на щитовидната жлеза, играят изключително важна роля в регулирането на базовия метаболизъм. След като видяхме какво представлява метаболизма, нека видим какво е и метаболитната скорост. Метаболитната скорост е скоростта, с която тялото изразходва енергия, измерена в килоджаули, за поддържане на жизнените функции. Тя се влияе от различни фактори, както вече споменахме, като възраст, пол, съотношението между мускулна и масна тъкан, както и физическата активност и хормоналната функция. Как метаболизмът и напълняването са свързани с възрастта? С напредване на възрастта метаболизмът може да се забави, което води до по-лесно натрупване на тегло. Това основно се дължи на загубата на мускулна маса, някои хормонални проблеми и намалената физическа активност. Какви са хормоналните нарушения, които могат да окажат влияние на метаболизма? Някои дисбаланси, като например хипотироидизъм, могат да повлият на метаболизма, като го забавят и водят до увеличаване на теглото. Генетични нарушения. Съществуват наследствени метаболитни заболявания, които засягат начина, по който тялото обработва определени вещества, което води до различни здравословни проблеми. Съвети за поддържане на здравословния метаболизъм. Физическа активност. Редовните упражнения могат да ускорят метаболизма и да подпомогнат изгарянето на калориите. Как става това? Мускулната маса играе важна роля в скоростта на метаболизма. Тя е един от ключовите фактори, които определят базовия метаболизъм или енергията, която тялото изразходва в покой. Мускулите също така изразходват повече енергия от мазнините. Упражненията пък от своя страна имат термичен ефект. Тренировките, особено пък силовите, не само помагат за изграждане на мускули, но също така повишават временно метаболизма след тренировка. Това е по-известно като ефект на горене след тренировка или епок. Това означава, че тялото продължава да изразходва повече калории, дори след като приключим с упражненията. На второ място това е баланса в храненето. Консумирайки разнообразна храна, богата на хранителни вещества, за да осигурим необходимата енергия за метаболитните процеси,
ние осигуряваме и ускоряване на метаболитната скорост. Също така термичният ефект на храната представлява енергията, която тялото изразходва за храносмилане, усвояване и преработка на хранителните вещества. Различните макронутриенти пък имат различен термичен ефект, което означава, че те увеличават метаболизма в различна степен. Нека разгледаме, например, протеините, които имат най-висок термичен ефект, който варира между 20 и 30%. Това реално означава, че 20-30% от калориите, получени от протеини, се изразходват за тяхното храносмилане и усвояване. На второ място са въглехидратите. Термичният ефект на въглехидратите е по-нисък, като той варира между 5 и 10%. И на трето място са мазнините. Техният термичен ефект е най-нисък, като е приблизително между 2 и 3%. Тези стойности показват, че консумацията на протеин изисква най-много енергия за обработка, което може да доведе до по-висок общ енергиен разход в сравнение с въглехидратите и мазнините. Друг фактор, който може да окаже влияние върху нашия метаболизъм, е качественият сън. Достатъчният и качествен сън са важни за регулиране на хормоните, които контролират апетита и метаболизма. Както виждаме, въпреки възрастта и генетичната обремененост на някой от нас, ние все пак имаме някакъв контрол върху това как можем да контролираме метаболитната си скорост. Здравословното хранене, упражненията, достатъчният сън, като цяло здравословният начин на живот, определено може да повлияе благотворно на нашия метаболизъм, като по този начин да избегнем излишните килограми и напълняване с времето. Надявам се днешното видео да ви е било интересно и полезно. Моля, абонирайте се за канала и оставете коментар под видеото, ако искате още подобни теми. Благодаря ви за вниманието и до скоро!